Е така започва сезон 2024. Добре дошли в канала. Гледката ни. Желая приятна вечер. Така, този звук най-много обичам. Така започва сезон 2024. Добре дошли в канала. Вече минах по черно, баща ми ме води между другото, той е рибар и сега ще ме заведе на локация, която помолих да има гора, да не е толкова далеко от язовира. Все пак язовир Горен и Дъмник, доколкото знам, е един от най-голите язовири в България, защото малко е офроуд положението, но аз съм с джипка и няма проблеми. Стига караваната да не опре. Красота! Вече съм на берега на язовира, намерих и место. Сега само ще закарам караванката в горичка, точно на берега на язовира. Баща ми намери страшно место. Има полза от това, че ходи почти всяка седмица тук на язовира. Освен че лови много риба, де. Но това в някой друг епизод ще ви покажа. Той е академик в риболова, особено на язовир. Дано поиска да го снимам и да каже няколко думи за риболова и като цяло да отидем някой път двамата заедно за риба. Започвам да се настанявам. Като първото нещо, което ще направя, като изчистих малко, караваната е под наклон и за целта ще изкопая така една дупка, за да не надигам със стабилизаторите, защото ако надигам със стабилизаторите, има опасност да се счупят, да изравнявам злото, тъй като е под наклон към язовира. И сега реално ще видим тук ремонта на стабилизатора, дали добре съм свършил работата. На едно место опрях с караванката, колвозите бяха много високи. Тя да видим нивелира отпред, какво ще покаже. Ти има какво да се желая доста. Не бях добре изкопал дупката, затова опаха още малко и ще бъкна караваната съвсем леко още напред, за да ми е по-лесно да я нивелирам. Сам ми е малко трудно, но очаквам следовед помощ. Малко напред, я да видя не видим, че ще покаже. Опъвам ръчната и продължавам с стабилизирането. И жега е, ама е много красиво местото. Вау, много яко ще открия сезона. Даже имам и въдици да хвърля, да хващам риба, макар че съм много добър рибар. Караваната за спа. Нивелира е точен. Повече от перфектен. Сега следващата стъпка е да пусна газ и да захпаля хладилника на караванката. Вътре е малко лудница от пътя. После трябва да закача акумулатора, тъй като в момента не е закачен. Сега ще видим с вчерашното тестване на хладилника днес дали ще се наложи да разглавам отново или ще бъде така добър да запали. Запали от втория път. Сега остава да сложа и продуктите, които са за хладилника, да изкарам от тук всичко, което има и да почвам да оправям караванта. Порано взял бавя се на гръба и мисля, че е една бира. Свиня пълна. Здраве и честито откриване на сезон 2024. Поправих малко отвътре и сега е време да извадя нещата, които ще седат отвънка на караваната. Да си го направя бохо, защото очаквам гости. Ба като очакваш гости, не е хубаво се излагаш пред чужденците, нали така? Поправих малко караванката отвън, сега остава един от най-важните елементи вътре в караваната и той моля да познаете какъв е. Естествено, бохо килимчетата вътре в караванката, сега ще отида да ги сложа. Постела имам чисто нови чершавки. Този килим не е много бохо, защото е от джумбо, докато другия си е истински бохо. Знаете, ако не сте гледали видеото, в което обяснявам за килима, ще го видите тук някъде. Ще съм готов. Направих няколко кътчета на караванката. Сега остава да сложа чаршавките. Я да видим. И се
мисля, че много добре стана спалничката. Направих първо гребане за сезона. Вау, беше много яко, въпреки че водата си е още студена и гледката ни пак е невероятна. Сега се захващам да попава барбекюто и ще правим скариди. Естествено да открием сезона подобаващо и да видим дали има нещо. Има, сега го почвам. Вече имам и огън. След малко ще трябва почва и на пека. Вечер, освен скаритките, едни гъбки, стопено сиренце с подправки ще сложа. Вокалистката отвътре... Понеже гъбките стават по-бавно, ги славам първо, после ще сложа скаритките. Скаричката е пълна. Скаритки, гъбки. Вече зареш ще си замина, но... Ко-ко? Първата вечерка, гъбки, скаритки, салата и винце. Добро утро! Първо утро за сезон 2024. Тая година имам много голям апгрейд на закуската. Имам мляко за кафе, защото после си правим кафе. Протеин на Jim Beam, знаете, от доста време ги ползвам. И бананче. Хубаво ще е с ягоди, ма нямаше ягоди. Така че ще бъде без ягоди. Да видим как става магията. Естествено, а вие знаете, че правя много добро кафе в караваната. А и стига толкова, че иначе не мога да спи. Кафенцето вече е готово. Което е тази чашка за теб? И... Добро утро! Добро утро! Ето е моята приятелка, портата. Много добра работа върши. И сега е време да я заредя чорапи и чапанки задължително. Както знаете, има две части. Чиста и мръсна. Но и четка с четкаш. Шиналта. Се отваря. Еко препаратче от Enders. Знаете, че си използвам еко-френдли препаратче. 50 мл или 75 мл за 10 литра вода. Сега наслагам малко повече. И сега остава да сложа водата. Портата е готова. Пък аз ще отида свърша работа. Защото след кафенцето сутрин, нали знаете какво се прави? И така, туалетната се оставих тук в природата. Отваряме, дърпаме тук това, като го дърпнем. Се отваря, после като свършим работата, затваряме, за да ни не мирише. И... Айде! Междинно хранене. Лютеничка, филийка, кашкавалче. После отивам до гриба. Това смееш? Смей ми се. Къде си бе, секси? Огрявах малко с падала и е време за обяд. А преди да почна да правя обяда, много добре знаете, че в хладилника винаги какво има студена бира. И си отворя една, хладилника е фул. Отваряме една студена бира, защото иначе без бира какъв къмпинг правим. Си на караванката, няма по-хубаво нещо от една студена бира. Продължавам по задачки. Днеска между другото е понеделник. Най-гадният ден от работната седмица.
12:30, още не съм правил нищо. Имам един договор да правя и едни снимки. Мисля, че само договора ще е достатъчен, така че след малко, след хапването, се залавам и да побачкам малко. За обяд и ние че ще спретнем. Да, компанията. Тараторчето и той е към финала, яйцата са готови. Лики да отопим яйцата, ще запечем лекичко. Масичката с папкането е готова. Има вилици, само една вилица дай. Ето е. Папкането има тараторче, яйца, филийки и свежест. Следобеда беше много лежерен, дребнах малко, поработих за секунди, допреди малко бях се спадал във водата. Сега е време за най-хубавата част, която, както знаем, е скарата и вечния огън към караваната. Тази вечер ще правя паста, няма да си правя скара, макар че едно суджуче имам, което си мисля лекичко отстрани до огъня да го изпека. Залеза, както винаги, беше много. Много добър. А пък вътре какво се прави в караваната? Шета се. Мие си. Втора вечер на караванката, за съжаление ще е последна, тъй като утре ще си ходя, но за откриване сезона е повече от добре две вечери към язовира. Мисля влога да се казва ходене за не риба, защото е там ми е въйцата. Така и не хвърлих да видя дали ще хвана нещо, но пък нищо. Имам много добри спомени. Огънчето избухна, избухна. После, може би ще има кино, не знам. Не палете дървета. Зависи ако така се задържи без вятър, със сигурност ще има кино. Така че, те първа вечерта започва. Масичката. Соса мажа ще има. Много ме е развълнувано. Ако не следвате караванката в Инстаграм, може да го направите. Най-голямата екстра. Хоп. Айде, честито. Excellent work here. And me some time, thank you, good night. Chandler. Освен да ви пожелая приятна вечер, друго не знам какво мога да направя. I didn't know you could dance. You were in a human. What'd you think? I didn't know you could dance. Добро утро. И за добро утро, който вчера не е измил, ще ми и днес. Днешната закуска ще е малко по-различна от вчера. Освен банан и протеин, соен спанак, краставица и мляко от овес. Рецептата е по оператор. Рецептата е по... Та-та! Добре шкафа за видеото, а? Не сте така, сме го снимали. Доста свежо. Добър старт на деня. Цяло стая пълно кафе.
насладим и на него. Преместихме си шезлонзите на слънчице, да може да пием кафенце на топло, защото все пак е началото на април и на сянка сутрин си е студено. И така. Дойде време и за срещата с моята приятелка Порта Потито. Няма как, но пък е много приятно сред природата и да не замърсяваме, да не усираме пейзажа там, където ходим на дил кампинговане. Хубаво се ползва химическата туалетна. Не копайте дупки и после да заривате, пак остава и мирише. Дойде време да прибирам багажа. С прибирането на багажа почивката приключва и един от елементите, които махам, свалям знамето, т.е. време се прибирам. Ако епизод ви е харесал, научили сте нещо полезно за дивото кампингуване с каравана, не забравяйте да се абонирате за канала, така помагате на мен да се развивам и да продължавам да пътувам все повече и повече и показвам хубави места, като това на язовир Горни Дъмник. Чао и до нови срещи!